Те вече снимаме. Е легнало положение, но сега трябва да покажем как става. Дай се дигне отзад. И сега показваме как пада нацяло назад. Две натискания от страни на копченцата. Отдолу има ремък, който се освобождава, за да падне и се избутва плътта. Коша може да се вдига. И с дръжките се носи като бебе порт. Ами мисля, че това е достатъчно. Ти как мислиш?